Тази вечер съм поканила в папараци моята близка приятелка фолк-певицата Андрея. Поводът е конкретен – скандала, който се разрази след като тя обяви, че се разделя със своите продуценти. Първото и единствено телевизионно интервю на звездата по темата започва точно сега. Моята гостенка тази вечер е една от най-известните и амбициозни изпълнителки в поп-фолк. Ти се оказа поредната изпълнителка, при това знакова, която напуска пар. Какво се случи с теб? Истината, че ние скандал, реално точно, нещото се случило лошо точно в този момент, не е имало между нас. Аз исках да си тръгна, разбира се, той положи усилия да ме спре да остана, но истината, че аз вече не чувствам мястото ми там. Защо? Какво се е променило? Когато двама човека са заедно и работят заедно и си опитват да си правят пречки и спирки, няма смисъл да продължават заедно. Това е на моето виждане. Аз искам да създавам музика и да се развивам и искам през цялото време да не спирам и да няма нищо, което по някакъв начин да ограничава моето желание да създавам музика и да творя. Да не би да говориш за това, че на практика вие си плащате всичко, а печалбата май не отива при вас и на практика вие плащате да бъдете звезди. Много е така грозно да започна да обяснявам кой какво е плащал. Излежваме леко дребнави, като че ли в очите на хората. Не искам аз, нали, да обяснявам какво съм платил, какво не съм. Естествено всичко е въпрос на договорка. И ние подписваме едни договори още от самото начало. И такива са били от самото начало. Всеки ги е подписал, разбира се. Аз никога не съм седяла и не съм дребнела за такива неща. Последните 3-4 години в моя живота аз обмислях опциите и хубавите неща и негативните неща. Естествено, че си направих една хубава разносметка и реших, че ако мога така да се изразя по-дипломатично, моята кариера и бизнеса, защото тя в крайна сметка ние сме не само шоу, но ние сме и бизнес, да, няма място там и вече не мисля, че сме добри партньори в това отношение. Не съм съгласна вече по този начин да продължа в нещо отношение и реших да си тръгна. Даже не, за мен не е някаква, кой знае каква драма. Винаги обаче има много спекулации, много предположения, когато известен певец напусне дългогодишния си продуцент. И, например, има твърдения, които ти ще потвърдиш или опровергаеш, че си била засегната, че твоя песен не е спечелила наградата за песен на годината. В теб има огорчение, че не е бил оценен трудът ти. Не, огорчение не. Виж сега, по принцип директно ти казвам, когато си наясно под каква основа и на какви критерии се дават дадени награди, наясно си с това нещо, не би могъл да се огорчиш и да те нарани, че не си ги получил. Какво искаш да кажеш тук с критериите? Питам те съвсем директно. Да. Плаща ли се, за да получиш награда? И според мен, ако е така, трябва да се каже истината. Аз не съм човек, който трябва да казва какво се случи в тази фирма, няма да вада са кривите ризи в нея. Това, което според мен трябва да се говори повече. Аз съм дошла тук в момента на този диван, застанала съм срещу тебе. И няма да дойда да плюя нито фирмата, нито Митко. Мога да кажа, че това, което не се говори, че нито един изпълнител като цяло България не си защитава правата като човек, който трябва да ги защитава, да се развива като изпълнител на фона на това, което се случва в Европа. Ние много се отдалечаваме от европейските стандарти. Повечето мои колежки, вместо да си търсят парите, които те реално заслужават да ги вземат по честен път, те ги търсят от твоите приятели, гаджета, нещо, което ги кара да са в неморална светлина. И аз се чудя, защо всички се страхуват? Защо всички, може ли хора, които влагат толкова много пари за себе си, правят огромни проекти, клипови, да се станат и да заперят от страх? Аз това не мога да го разбера. Покрай твоето напускане се появиха съобщения, които дори мисля, че бяха официални, че ти едва ли не си уволнена от фирмата. Каква е истината? Аз исках да си тръгна и разбира се от фирмата се опитаха да ме спрат. Имах много голям желание да запазим добрия тон помежду си, защото това е адски важно. Когато сме интелигентни хора, не можем да застанем и да се плюваме и да се излагаме взаимно. Аз съм яла от една пълница с тази фирма 9 години и няма да тръгна да изважам кирливите ризи и грозните неща, които примерно съм знаела за нормално. Всякъде има и хубави, и лоши неща. Но няма да тръгна да ги казвам и да ги говоря, защото мисля, че това е начинът, по който всеки трябва да се раздели с продуцента си.
Аз и него бях казвала, не искам въобще да влизаме, да се караме за пари, за такива неща. Не желая. Наистина не трябва да го правим. Никой не трябва да го прави. Грозно, защото сами си зламе. Толкова години сме градили върху името си. Специалният гост на Папараци тази вечер е фолк певицата Андрея. Чуйте истината от първо лице за ударите под кръста в музикалния бранш. Искрено и лично за колегите и колежките. Смяташ ли, че основната несправедливост в тази и подобен тип компании е, че на практика наистина вие сами си плащате за това да бъдете известни, да бъдете звезди в своя жанр? На практика, къде е ролята на продуцент? Не се ли чувствате ограбени по някакъв начин? О, не, не, глупости, не. Виж какво, не всичко е било така винаги. Повярвай ми, в началото всичко беше много по-хубаво, по-добре. Аз съм имала много хубави моменти. Между другото, един от най-щастливите ми моменти съм била там, на тази сцена, когато съм излизала на турнетата с моите колеги. Знаеш колко много сме се забавлявали? Никой няма да забравя тези моменти. Те са част от живота ми. Това са най-хубавите моменти, които съм живяла. Аз съм искала много да стигна от там, където съм стигнала и когато успях, не мога да кажа, че не се насладих на всичко, което имаше. Но когато минават годините, израстваш и малко по-различно вече осъзнаваш нещата, малко по-голям ставаш и осъзнаваш, че трябва да си позиционираш бизнеса по по-различен начин. Как реагираха твоите колежки? Галена, Преслава, Анелия, обадиха ли ти се, коментирахте ли това, което се случва? Интересно ми е, защото вие сте както близки, така и конкурентки. Има хора, които искаха да говорят с мен само за да разберат клюката от клюката. Има изпълнители, които може би страх да говорят с мен вече след като. Защо? Защо си толкова страшна след като си напуснала? Не, аз не съм страшна, по-скоро... Тези хората сами се насаждат за страха, знаеш ли? Истината е, че аз много пъти съм си разсъждавала, от неговата позиция съм заставала, мислила съм си. И пак си вика, не е хубаво, нали? Не е хубаво, някои неща не са точно такива, които трябва да бъдат. Смятам, че проблема не е в него. Проблема е в нас. Всички нас. Ние всички се съгласяваме на всичко. Само за да имаме малкото. Ама ние такава сме като нация. Всички. Всички хора заставаме и си казваме, какво да правиш сега? Поне да имаме да ядеме. Това ни прави всички това, което сме. Ти като се съгласяваш с начин на отношение към теб, това си ти. Отношението на хората към тебе, това си извоювал. И после, ако се чувстваш неудоценен, защото ти си искал да си неудоценен. Ако ти искаш да те оценят, ще застанеш и ще се бориш за това, което искаш. Когато говорихме и за твоите колежки и тези от тях, за които е важно да си запазят хляба, така. Можем ли да кажем, че се подмазват на шефа си? Ако някой се подмазва на някой, той защото обича да е подмазвач. Хората ще се подмазват на всички, не само на човека, който ги издава. Те ще се подмажат на дори на... Абе, на каквото си искаш. Това се зависи от човека, от характера. Има си хора, които си се харесват така и се чувстват добре, нали? Те си знаят. Кажи ми откровено, има ли подмазвачки сред твоите колежки? Има си момичета, които се доказват с времето и пеят много добре и имат страхотни проекти, това мога да го кажа. Има и талантливи певци, сега имаме певци. Но не знам кой какво се е мазил, да всеки си носи кръст. Понеже отговаряш дипломатично, задавам ти съвсем конкретен въпрос. Само пеенето достатъчно ли е, за да получиш статуетка? Никога по целия свят, във всеки един шоу-бизнес, никъде не е било само достатъчно. Моите наблюдения да бъдеш само певица по целия свят. Не е било достатъчно само да можеш да пееш. Аз познавам много, съм виждала много добри певици, но трябва много работа. Аз имах предвид нещо друго, т.е. дали статуетките за най-добри певици в България, хайде не винаги, но понякога се купуват. В принцип за мен няма значение, защото пак казвам, че те нямат морална стойност поради факта, че аз знам как се дават. И поради това те загубиха всякаква стойност, нали, за мен, за другите не знам. За мен аз мога да кажа, че са загубили стойност, няма значение за мен. Обезценени са. Трябва да се дадат според заслуги. Точно така, аз за това питам. Ами не се дадат според заслуги, ето директно ти казвам това. Между другото, ти имаш ли предложение от други продуценти, тъй като в момента върви реклама по телевизия, която е конкурентна на досегашния ти продуцент? Аз лично съм си... Така съм се чувствала винаги продуцент на моите проекти и до ден днешен това няма да се промени. Но се радвам, че имам добри отношения и добри партньорски отношения с
фирмата на Виктор Касъмов. Говориш с уважение за Виктор Касъмов, означава ли това, че той все пак ти е отправил конкретно предложение да работите в бъдеще? Ние си работиме в момента, но не мога да ти разкривам точно с детайли, защото това са си наши фирмени така тайни. Така или иначе има някакви разговори между вас за обща работа. Да, ние в момента работим заедно. Факта, че се върта по техните телевизии също е, нали, показател за нещата, но по-важно е да са хубави проектите, които правим, и аз се чувствам да успокоена и щастлива. Кристина Петрашкова и Андрея разговаряха откровено повече от час. Аз самата присъствах в хотелската стая и мога да ви уверя, че ми беше повече от любопитно да чуя първо всичко онова, за което медиите винаги са искали да попитат Андрея, но не са успяли. Ти произхождаш, между другото, от едно много артистично семейство на интелектуалци. Когато реши да се занимаваш с поп-фолк, имаш ли някаква съпротива у някой от твоите близки? Имаш ли някой, който се опитваше да те отклони от това решение? Моята прабаба, Ана, която е родена в София, израснала в София. Тя пела много добре, искала да стане оперетна певица, защото по времето на цар Борис единствената опция да пееш е едно единствено място, театър Ренесанс, където си оперетна певица, ти трябва да играеш, да си актьор, да си балерина и да си певица. Три неща в едно. Аз прочетах скоро дневника й. Тя разказа колко е била щастлива, че са й дали възможност да замести Мими Балканска. Mm-hmm. Когато излезе на сцената, тя споделя вътре, че Иван Вацов е бил на нейното представление, донесъл цвети, целунал ръката и казал, че пее изключително хубаво. И тя в дневника беше описала, че се чувства много щастлива това. Тогава, когато е срещнала моя прадядо, това, което се е сблъскала, защото тя точно била на прага и искала да направи кариера, се сблъскала, че хората са казвали за това, което прави като музика, че е много лошо, много грозно, много вулгарно за тяхното време. Mm-hmm. Както в момента, нали, чувам за нашата музика. А сега мисля, че хората с уважение гледат на тези изпълнители тогава, да, не те, разбира се, да. Но тогава не се е гледало така. В теб обаче понякога има ли болка, че някои хора може би нямат реална представа за теб? Защото, примерно, ти си градско момиче, завършила си английска гимназия, произхождаш от много интелигентно семейство и си спомням, че когато преди години раздаваше учебници за един 15 септември, имаше и коментари от сорта, тя ли трябва да бъде пример за децата, и аз съм убедена, че това за теб е болка, защото ти не си в това клише, в което някои хора слагат всичките ти колежки. Боли ли те от това нещо? Аз боля ме, исках да се скрия. Аз не можех да повярвам. Помислих, че съм убил човек. Викам, добре, аз ако убия човек, сигурно хората няма да ме нападнат така. Ако нещо толкова лошо се случи, никой няма да силно до такава степен. Но ако брат ми каза, че аз не трябва да се скривам в този момент, напротив, трябва да застане да кажа какво мисли, защото точно криенето дълго време е сложило под съмнение моите достоинството ми да застана там и да ги дам те учебници, макар че съм завършила английски гимназии, то с шестица, макар че съм учила примерно толкова години немски език, и много хора се крият зад маската, която си слага пред лицето и обществото. Най-тежкото ти изпитание, през което си преминал, може да не е свързано с кариерата? Ами, беше смъртта на баба ми, защото ме отгледала и прекарала цели живот с мен. Тя почина от рак на 70 години. И по принцип, наистина, мисля, че няма човек, който да не живее този момент тежко. Точно тогава започнах да пея. Една година по-късно взех това решение. Между другото, ти доста често говориш за това как искаш да възпиташ своите деца. Не дойде ли момента да се замислиш по-сериозно за тях, защото често говориш за деца? Често съм говорила и често съм избягвала момент да се появат, защото Абе, виж сега, всеки си открива причини. На всички трябва да бъде майки в даден момент, предопределено ние, и всеки си намира причина да ги избягва. Аз съм ги избягвала, защото още не съм се чувствала готова. Наистина съм се чувствала готова, достатъчно пораснала. Някой път си го, Боже, аз самата съм дете, какви деца. Дете можеш да бъдеш и на 35 години, според мен. Всичко е до развитието ти. Искам ти задам въпрос, свързан с Кобрат. Имало ли е момент, в който той е бил по-слаб от теб? Ти си му дала упората. Има ли такава ситуация? Не. Мисля, че има такава ситуация между нас. Преди да се запозная с него, си спомням. Какъв си, Боже, аз съм отвратителен на характер. Аз съм такъв човек, който си има такива странни виждания за живота и за това. Дали някого ще среща някой като мен? И когато, може би, срещнах него, си казах, че той си заслужава да останем заедно, да се боря през всички препятствия, които ще минеме, защото това е човек, който най-отговаря на моето вътрешно аз.
И даже по-хубаво, по-силен от мен. Защото всяка жена има нужда да се облегне на някой в даден момент. Колкото и да е силна. Много ти благодаря за откровеността. Yeah. Желая ти успех и продължавай напред. Благодаря. Това беше всичко от мен, Николета Божинова и папараци за тази вечер. Аз бързам да се прибера у нас, за да си почина и да се подготвя за партито по случай рождения ми ден, а вие не забравяйте, че обичам малки, но скъпи подаръци и кратки, но съдържателни пожелания. Мерси!